This is practical. Това е много практично. And it just means put a little bit more culture into your life. Просто означава внесете малко повече култура в живота си. Buying in a supermarket is uncultural. Да поздравяте от супермаркетите не е много културно. Watching TV is uncultural. А да гледате телевизия също не е признак на култура. And the internet, be very careful. И с интернета трябва да се подхожда много внимателно. Use it for higher consciousness. Използвайте го за по-висше съзнание. Or don't use it. Или въобще не го използвайте. If you're using a cell phone, ако използвате мобилен телефон, you are half condemned to get some brain tumor. Вие сте наполовина обречен да имате мозъчен тумор. So only use it exactly for what you need it. Така че го използвайте само за това конкретно за каквото имате нужда. Don't hang around and speak for hours on the cell phone. Не стойте да висите с часове на телефона. You must be out of your mind. Трябва да сте полудели. Don't give cell phones to kids. Не давайте мобилни телефони на деца. How can they understand what is the danger? Как те могат да разберат каква е опасността от това? They look so cute. Изглежда толкова симпатично. So small. Манички. And has internet. Имат интернет. Yeah, and so many games. Имат и толкова много игри. And when they play with it. И когато си играят с тях. This is a personal guessing device. Това е едно лично устройство за обгазяване. Actually, it's microwaving device. Всъщност това е едно микровълново печка. So you know nobody likes to put their hand in the microwave. Никой не иска да си сложи главата в микровълновата печка. You know what the microwave often does to your hand. Но знаете много често какво микровълновата печка може да направи на вашата глава. You can cook it in 5 seconds. Може да готви за 5 секунди, няколко секунди. So what do you think with the microwaves in the cell phone to your brain or to the one who's using it all day? Телефоните правят на вашите мозъци, когато ги ползвате по цял ден. By making data service on internet. Като си проучвате база данни в интернет. Should take into consideration. Трябва да вземете това под внимание. These things are scientifically proven. Тези неща са научно доказани. And if you don't know what it is, glyphosate. И ако не знаете какво е pardon? If you don't know what is glyphosate? Ако не знаете какво е глисофит? How you say this? I haven't heard of it. No. It is a key ingredient of Roundup Ready of Monsanto. Включва съставка от Roundup на Monsanto, този препарат. Roundup Ready is used all around the planet. Roundup се използва навсякъде по планетата. And it's pure glyphosate. И това е чист глисофит. Which is used to kill whole plant areas. Който се използва за да бъде изтребена цялата растител. Хербицид. Yes, it is very powerful. Това е много мощно. It's been put on whole coca. Те го слагат, пръскат го върху плантациите от кока. And it kills the bushes. И избива храстите. Унищожава храстите. They just die. Те просто умират. And the ground also is poisoned. И земята също се отравя. And the ground water is also poisoned. И подпочвените води също се отравят. But it's easy. They're just Но това е много growing coca, so просто и лесно. Poison their land. Някой произвежда кокаин, те просто отравят земята. So right now we are in a good position. И сега сме в една много добра позиция. One week ago. Точно преди една седмица. The United American Academy of Science. Обединената американска академия на науките. One of their top advising team. Един от нейните най-добри екипи за съветници. Has finally admitted that glyphosate causes cancer. Най-накрая призна, че глисофида води до рак. Right now a big war is going on between the organic world. Сега започва една много голяма война между света на биоорганичните. Because we have this scientific evidence. Защото вече имаме този научно доказан факт. But everybody who is a little bit informed. Но всеки един, който има малко информация. He knows that for a long time. Знае за това от години наред. When you hear Roundup Ready. Когато чуете Roundup. You have different seeds. You have BT corn.
имате различни семена, имате царевица. You have BT. BT, BT, what is it? BT is it's a round, it's a terminology which means it's Roundup ready. Имате такава модификация. Това е GMO и хибрид, който е устойчив. Хибридна царевица, която е устойчива на Right, they are the transgenics. GMO. They are the transgenics which are grown all around the world, right? Генно модифицирани организми, които се произвеждат в момента и навсякъде по света. And many companies they are dealing with this. И много компании се занимават с това. Many companies means five. Много компании, това говорим за пет. All around the world. Навсякъде из по света, из целия свят. And they sell this poison. И те продават тази отрова. And the seeds. И семената. Those seeds which they sell you. Тези семена, които те ви продават. You can plant. Можете да ги посеете. And then you put the poison. След това слагате отровата. Roundup ready. Roundup. That's the name of it. Това е името на тая отрова. What means Roundup? Какво значи Roundup? Roundup is a military term. Roundup, това е един военен термин. You round up all the enemies. Вие обграждате всичките врагове. Then you, after you round them up, трябва да ги обградите. You call your rifle people. Викате хората с пушките. And then you go pop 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 and kill them all. И всичките се избиват. So that's what Roundup Ready does with. Значи, това е значението на Roundup. With the biodiversity. Те така постъпват към биоразнообразие. They biodiversity is called also weeds. Биоразнообразието също се нарича плевел. Every agriculturalist knows about weeds. Всеки един земеделец разбира от плевели. If you want to grow a field, ако искате да отгледате една поле, you have to go and pull out the weeds. Трябва да отидете и да оскубате всички плевели. But when you pull them out, you don't create damage. Но когато вие ги оскубвате, вие не създавате вреда. On contrary, these weeds become mulching. Тези плевели стават тор, мулчират. They protect the earth. Те запазват земята, защитават пръстта. For some reason they are there. Има причина те да са там. But Roundup Ready means. Ама Roundup. Kill them before they get born. Значи, убийте ги преди те да са родени. You poison the whole land. Натравяте цялата тази земя. But these seeds from the company, the BT seeds. Но тези генномодифицирани семена на компанията. They are not affected by this Roundup poison. Те няма да бъдат повлияни от Roundup отровата. They have a special coding in their. Те имат едно специално кодиране в гените си. Resisting. Които им дава устойчивост. That's the technology. Това е технологията. And glyphosate is the principal ingredient of this. Е главният принцип в главната съставка в това. Glyphosate is also called Agent Orange. Глисовида също се нарича агент оранжево. It was invented by the Germans. Създаден от германците. When they were looking for poisons for the chambers. Когато те са търсили отрови за газовите камери. They developed these poison gas things. Те са създали този отровния газ. And one of the subproducts. И един от постпродуктите. Became this glycerin. Е именно този глисофит. They called it the Agent Orange and it was used in the Vietnam War. И го наричали агент оранжево, който бил използван в Виетнамската война. To create defoliation. За да създаде листата да падат. Because the Viet Cong, the communist fighters. Защото комунистическите войници там. They were hiding in the forest. Те са се крили в гората. And nobody could see that. И никой не мога да ги види. So the Americans they thought, well, let's kill all the trees. Let's take off the leaves of all the trees. Айде да махнем листата на дърветата. And the Germans sold their patent. И германците им продали своя патент. And Monsanto thought, thank you. И Монсанто казали благодарим. And that's what we put on our ground now. И това сега слагаме ние на земята си. Aren't we smart people? Ние умни хора ли сме? This is progress. Това прогрес ли е? We are civilized people. Ние сме много цивилизовани хора. And we don't speak about it. Не говорим за това. No, we are so cultured.
Не, ние сме много културни. Although we can't talk about such things. Ние не можем да говорим за такива неща. Because it disturbs us. Това ни притеснява. We want to talk about fashion. Искаме да говорим за мода. The latest model. За последния модел. How deep your pants should hang. Колко дълбоко трябва да е талията на панталона ви? How many holes your skirt has to have. Колко дупки трябва да има на полата ви? And thousands of other things. И още хиляди неща. That's what we talk about. Ей, за такива неща говорим. But then we are all poisoning ourselves and the children and the planet. Между другото, натравяме себе си, децата си, планетата. No, that's not a university topic. А това не е тема за университет. Or only amongst very small circles. Това е тема само в много тесни кръгове. So, an activist of Mother Earth. Така че един активист на майката Земя. He knows it's his duty to talk about this. Той знае, осъзнава своя дълг да говори за тези неща. That's why they talk. За това и говорим. I got an order for that. Аз имам заповед за това. My Guru Deva gave me this order. Моя духовен учител Гуру Дева ми заповяда. 40 years ago. Преди 40 години. He said create eco communities. Каза създавай еко общности. I told him that I bought a piece of land in Brazil. Аз му казах, че купих една малко парче земя в Бразилия. Prabhupada was very happy. Прабхупада беше много доволен. He said, make a temple there. Каза, отиди и направи храм там. Educate the people how to live in a simple life and high thinking. Хората как да живеят живот с простичък живот с високи идеали. And when I met the mamos of the Sierra Nevada. И когато срещнах мамос, духовните местни местните духовни представители на Сиера Невада. You should watch the latest movie coming from them. Трябва да гледате последния филм, който идва от там, от тях. It's called Aluna. Казва се Aluna. It's from the Sierra Nevada and it speaks about the message. Идва от Сиера Невада и носи посланието. And there's a few messages out there. И всъщност има няколко послания там. We should get the one from the Uva. Natives of the Amazon. Едно такова послание идва от местното население Ува в Амазония. You ask Panchatattva and we translate it to Bulgarian for Saturday. Panchatattva и той ще го преведе на български за събота. It's of equal power of the great chief when he wrote the letter to the president of the United States. It's of equal power. А това е една равна сила, of the famous letter written by the great chief. Равносилно е на едно известно писмо, което индианският вожд е написал към американците, които са завършвали университета. Не, към президента. Към президента. Индианците, писмото, което индианците написват към президента. So I was invited by the great chief of the Sierra Nevada. Аз бях поканен от главния вожд в Сиера Невада. And he confirmed what my guru had told me. И той потвърди това, което моя гуру ми нареди. And he said. И той каза. We have watched for the last 500 years what you white people do. Последните 500 години наблюдаваме какво вие белите правите. We have been completely upset and we kept isolated. Ние бяхме много разстроени и останахме в изолация. But now our authorities. Но сега нашите авторитетни. They have sent us to talk to you. Те ни пратиха да говорим с вас. They have sent us to talk to you to speak sense to you. Те ни пратиха да говорим с вас и да ви внушим малко разум. If we are not all working together for this. Ако ние всички не работим заедно за това. Natives and modern people. Местното население и съвременните хора. Simply our planet will not be able to resist the mystery. Просто нашата планета няма да може да устои на начина, по който се отнасяме към нея. Already we are very poisoned. Вече доста сме натровили. And it's just going to increase. И това се повишава все повече и повече. So that was the order I received. Това бяха заповедите, които аз получих. Just after coming from Rio de Janeiro, where we started the World Conscious Pact with Vandana Shiva. Точно след като се връщах от Рио де Жанейро, където стартирахме световния пакт на осъзнатостта с Вандана Шива. That was a historical meeting.
Това беше една историческа среща. Right now, точно сега, another big meeting is taking place. Една такава много голяма и важна среща се състои. I could not be there. Аз не можех да присъствам. Because I'm in Bulgaria. Защото съм в България. But it's going on in the Sierra Nevada. Но се случва в Сиера Невада. Many chiefs are there. Много от главните вождове са там. But we are the cooks. Ама ние сме готвачите. We cook for all of them. Ние готвим за тях. And in December, през декември, many important things have taken place. Много важни неща също ще случват. In COP21, в COP21, this is in Paris, in France, това е в Париж, в Франция, there will be one of the tribunals of the ICC, of the European campaign for the rights of nature. Част от европейската кампания за правата на земята. They will make a court case against the greatest sinners against the environment. Те направят един съдебен процес срещу всички главните нарушители. It is the third showcase. Това е третия такъв съдебен процес. Because these companies never get presented on court. И понеже тези компании никога не са били представлявани на подобни процеси. We have heard many court cases made by Monsanto against farmers. Ние сме чули за много съдебни процеси, които Monsanto заявява към различни фермери. But nobody can make a court case against them because they're so powerful. Но никой не може да създаде такъв съд, да заведе дело срещу тях, защото те са толкова мощна компания. Except Wanda Nashiba. С изключение на Ванда Нашива. She could do it. Тя може да направи такова нещо. But anyhow, it's another story right now. Ма това е друга история. And another event in December. Още едно събитие през декември. Will be the next meeting of all the native chiefs in Colombia. Ще бъде следващата такава среща на вождовете в Колумбия. And that takes place in our eco yoga farm Varshana. Това ще се случи в нашата еко йога ферма Варшана. Somebody can bring my magazines from upstairs. Някой може да донесе списанието Варшана горе. And this event after meeting in Varshana. И това събитие след срещата в Варшана. There will be a ceremonial pilgrimage. Ще има едно церемониално поклонничество. Which goes from Bogota, from Bakata. Ще стартира от Богота, Баката. All the way to the Sierra Nevada to the Mamos. Чак до Сиера Невада, до Мамосите, местните духовници. And it's so funny. И е много забавно. It's actually going from one of our farms to the other farms. От едната наша ферма. Because Krishna has given us those peculiar places. Защото Кришна ни е предоставил толкова особени места. They are energy places. Те са толкова енергийни места. They are sanctuares. Това са светилища. From thousands of years of хиляди години назад. Of being utilized. Тогава са били от. So now they are used again and we have the chance to serve these gatherings. Ни се дават, за да продължавам да случваме такива събития. Please don't ask me why Krishna has chosen this. Само не ме питайте защо Кришна решил да ми ги да повери в ръцете. I can only say something from Lord Chaitanya. Мога само да ви кажа нещо от посланието на Господ Чайтания. So but this is taking place so in December I have to be there. Това ще се състои през декември и аз трябва да бъда там. I don't have extra copies here. За съжаление нямам допълнителни копия. Actually these do we have Bhakti? We do have some of the Vrinda magazines. Yeah, we don't have the Varshana one, but we have the Vrinda one. The Vrinda one. Right? So this is Spanish one. There's interesting pictures here. This is Varshana is one of the sanctuaries of the Muiscas. Но това е списанието на Варшана, едно от нашите светилища. And from there, here's a description of the whole project I'm talking about. И тук ще намерим описание на всичко, за което ви говоря днес. From there, we are going to Oh yeah, then we go to the Sierra Nevada with all the ancient
authorities. И така ще отидем до Сиера Невада при всичките тези древни авторитети. So this is going to be an important event. Така че това е едно важно събитие. But the real important event. Но истинското важно събитие. And you should all understand that. И вие всички трябва да разберете това. Is individual consciousness. Е индивидуалното съзнание. Not institutions. Не институцията. We may make a little organizational effort. Може да направим малко организационно усилие. But in this effort. Но в това усилие. Each and every one. Всеки един от нас. Every individual. Всеки един индивид. Is the institution. Е самата институция. To save Mother Earth. Да спаси майката земя. Let's say to serve Mother Earth. Нека да кажем да служи на майката земя. Because saving Mother Earth is an защото it's pretty audacious to say. Защото да спаси майката земя е доста нахално твърдение. Mother Earth always saves us. Майката земя е тази, която винаги ни спасява. But we can serve Mother Earth. Ние може да служим на майката земя. We can try to reciprocate a little bit. Може да се опитаме да й отвърнем малко. С малко. So therefore you are all invited. This is и така вие всички сте поканени. Is one of the meetings in the Mother Earth temple. Това е една от срещите в храма на майката земя. It's called the Kiva. It's called a temple in the heart Kiva, of Mother Earth. Храм в сърцето на земята. And that's closing in December. И това ще приключи в през декември. Then it will be shifted somewhere else. И тогава ще го сменим с някой друг. Who knows where it's going next? Кой знае къде ще се състои? This has been decided by the chiefs of more than. Това се решава от самите вождове. I don't really actually know. Only in Colombia there's 110 tribes. Само в Колумбия има 110 племена. And in the Equashenduna, they are from Russia, from Tunisia. В Equashenduna има племена от Тунис, from India, from Alaska. Alaska. So it's a very large thing and it's very beautiful to see. Много глобално, много широко и много красиво нещо да наблюдаваш и преживееш. Above all, when you see how beautiful they get along with each other. Горе на всичко, като видиш колко е, по колко прекрасен начин те се разбират един друг. So here you can get, you can have this. Bhakti says we have a few copies, but this is actually this is it is a picture book. Но това всъщност е една книжка. You can just look at the picture. We will have an English copy in the future, and maybe even a Bulgarian one online. Трябва да направим едно българско издание онлайн. But it is like for you to have a get an idea what is there. Гледате да придобиете идея какво се случва. But important is that our Giridhari. Но важното е, че нашият Giridhari. Swilan, also he is actually a lawyer for this. Той всъщност е нашия организация. Адвокат. He has studied European law specifically. Той на практика конкретно учи европейско право. And also together with the activists like our Chesky Fest organizing team, our educational team, your organization with Satvika. And Haigriva also told me he wanted to participate in these things. So we actually want to have a powerful team here, who's doing powerful things. Имаме един много мощен екип, за да направим много мощни неща. This is a time, this is an important opportunity. Това е времето и на много важна възможност. If we don't do it now, when will we do it? Ако не го направим сега, кога? Already the messages are very fatalistic. А вече посланията са доста фаталистични. But is it fatalistic? Но дали наистина е фаталистично? Maybe God is calling us stronger than before. Просто Бога ни зове по-силно отпреди. Definitely Mother Earth is calling us more strongly. Със сигурност майката земя ни зове много по-силно преди.